Добър вечер! Добре дошли на всички в библиотека, столична библиотека. Аз си мислех, че е софийска, но то е столична. Пак сме в София, нали? Но това е столична, другото е Софийска Национална народна библиотека в Театър Възраждане. Така, сега ще ви представя един сбор от всички мои книги, така да кажем, от моите 6 книги. Ще ви зачета по едно, за да добиете представа. Здравей! Слънцето гали, нежно моето лице. Целуваме страстно и пали, обичта ми към тебе въобще. Здравей! Притихна денят, вятърът някъде спи. Студът изчезна внезапно от нежните слънчеви лъчи. Ведро, навън не се тиша, навсякъде е пълно живот. Празнично настроение се вижда, личи си, че на човек му е год. Да празник, нека празнуваме, да запалим искрица в нощта, да ни топли студеното в мряка, да вярваме упорито в любовта. Празник, но утре ще съмне и ще усъмне с несбъднати мечти. Пак по-старо ще затрака часовникът в идните дни. Но на мен ми остава надеждата, макар далече, някъде там, да се завърнеш когато е трябва и да изпределиш душата. Продължаваме с номер 2. Миг, преплетен в целувка. И двете очи към тебе ме водят. Сърцето диво тебе зове. Устните сляпо тебе целуват. Стопяват мигът, примирам от удоволствие. Страстта му обгръща, изгаряме цяла, треперя гола и дръска в твоите ръце. Вливаш ми цяла и луда наслада, изпепеляват се минутите, отправят се в безвремие. И дъхът ти се спуска по моето тяло. Вълнение неприсъщи обливат моята душа. Потъвам в рая и се изгубвам без края. От радост искам дори да крещя. Номер 3. Шоколадови пръсти, устни диви малини, тъмни череши, кръгозори мечти, папки нежно разхвърляни, часовник открояваш въздишки дни. Пипала смучещи щастие, диви огньове на немощи страх, две картини наивно нарисувани, неистови рано си смях. Камбанен звън, чаша кристална, аз и ти, плач на дете, приказна ферия, волна илюзия, спаваш, който зове. Динамика, моностонност, пастелни пейзажи, сливане с еднообразна тълпа, схеми на поведение, на обличане, на мислене, закърняване на ума. Ясно препускане, телевизионно облъчване, обезличаване на качества, душа без душа, безхаберно продуциране на ГМО вещества. Тъмна завеса, шарени поляни, полет на птици, необятна синева, напомпани ценности, крепко заключени, накладен огън от показността. Пътища кални, чисти надежди, изпрани под нежи, грозно зашити мечти, измислена нежност, подправена радост, а там далече отговор. Безлична си, на сантиметри сливаш се. Даваш изказ да се обособиш. Всеки трепет и порив към извисяване те кара надолу да се устремиш. Всеки опит стълбично свличат. Всяка мисъл ограбва мига. Всеки стремеж винаги първи. Винаги все призната звезда. Всеки ефир задръстен от облъчване насажда смущение в твои вълни. Ежеминутно няколко мълни присвяткат с рекламни очи. Всеки зов и призив за още, всеки задлачен и стъпкан морал,
Всеки залът ограбено щастие, повдигнато на пиедестал. Всяко окуражаване на измислени ценности, всяко подражаване на завист и бяс, всяко злобно и прокобно изцеждане, изпадане цинично в несвяст, всяко пропадане в тунел на бездушието, всеки прекършен полет на волна душа, изсмуква потенциала и граб над нищото, хронична, напластена празнота. И сега искам да покана на импровизираната сцена моя приятел Влади. Заповядай. Той ще ни свири нещо на цигулка. Може да че всички? Ако искаш да тук по-добре. Може би хубаво с музикален момент от Франц Шуберт. Пиесата е за цигулка и пиано, но и за соло цигулка. Добре.
Заповядай тук отпред, ако искаш да се нарисуваш. Почувствай се поканен. Наливай ми обич в тънкостена кристална, фина със столче френско стъкло. Наливай чувство, диво, обезумяло, сладко първична кревка, трепелещо листо. Сипвай ми ласки, нерафинирани, естетични, капещи сладки, опаковани в целофан. Наливай ми страст, неподвластна, еуфорична. Бушуваш, изригваш магдан вулкан. Наливай мечти, балонно свежи, надути поели скели безброд. Наливай мелодия, жива, епизодична, плетеница вкусова в моя живот. Наливай букет, палитра от багри, капки от ронена медна роса. Наливай дихание, емоция нужна, храна за моята душа. Отиваме към номер 4, милиметри обич. Купувам внимание, погледи свежи, сладки целувки от непознати лица, очарование, дързост, заблуда се намесва в пазарска торба. Ароматни стръкове, безобидни задявки в скришна преградка на портмоне, една забранена, дългопазена тайна, целителна безвкусие. Купувам почасови мисли и чувства в срок на годност, ден или два. Купувам на едро натам, за да има, да поддържат живи в мене духа. Купувам налични пакети и памет, обемна цикличност, вградени депа, силно незамърсима с адаптер за разпръскваща синева. Купувам мобилни и релефни играчки, своеволно блъскащи упорита тъма. Купувам на килограм, ако някой има същност без празнота. Купувам небе без облаци чисто, без порив на вятър, синьо като кадифе. Купувам в кеш изобилно лъчисто, греещо живо сърце. Купувам на части надежда стаена, разредена, сгъстена с дългостепени крила, да пърха, каца и отлита, да търси върхове и небеса. Купувам низ пулсираща радост, в спорив за устрем, бяг подир бяг, наслагвани, съхранени, защитени от дебилност и страх. Купувам за мен, за теб за уния, за тия с плахи лица, за тия, които утре ще осъмнат с безволева, изкършена душа. Номер 5. Нищо особено не беше животът. Стаи за почести, декори, платна. Чувство, което обезумява и връзва човешката свобода. Нищо особено не беше признавано. Сношение, спазъм, вълнение, такт. Едни обезумени, други в ритъм. Чертаеха уличния мрак. Нищо особено, много прилично. Две различни битиета събрани в едно. Съотношение, религия, вяра, смесени на око. Нищо особено, хубави думи, мили срещи, говор с очи, аплодисменти, приказни фейли, дъждовни капки следи. Нищо особено, глътка надежда, безметежни люракови дни, пясък и морска пяна полепнали по кожата ти. Нищо особено, водовъртеж от комети, хвърчаща изобилна суета, складови налични сюжети на заражаща се война. Нищо особено. Върхова слава, забита в подводна скала, втечнена магмена лава, преобразяваща населени места. Нищо особено. И ден, и нощен, при слънце изгрели звезди. Морето пак ще погали скалите и ще продължи. Така до тук според 5. Влади, имаш ли още изпълнение за мен? Може ли?
за пътек и за друг оркестър, но сега ще чуем соло циганка. Има ли още? Да, бързо такава версия, без разработка. Така. Едно произведение, което е из 11-та клавирна соната, Рондо Цурк, пак от Моцарт. Тази година често е 270 години от рождението. И тогава се изпълнявало навсякъде. Отделно има 1500 транскрипции, всякакви. Но ето сега има една транскрипция за цигулка.
Уж от родната отбрана чакам аз покана. Лежа и слушам кога ще се пробудам. Собствено имане краставички е покана. Дал ниско под леглото бях мушнала креслото. И в прах на сянка прибрам стоянка. И се мушкам по оглите с плетките в иглите и вдигам взор към обществото, милото, доброто. Спуснати завеси отгледа своите веси, мамина и сладка, забулена и шматка. Летяха лятните сезони с купони по балкони, а на горната тераса една огромна маса. Царствени вуали, порядъчно си млади, почихам колелото в трамплина на живота и от ниското в друга стая, магическа омая, вълшебни анекдоти, пъстри анекдоти, а хомота прозаичен, хищ не беше хърналичен, штракнатите хора в някаква барлога, храна и някакви салати, даваха епизодично непознати, а водата от чешмите идваше през тръбите, на Мегдана се оталожи, жив крак да не се разходи и със своята пижама легнах по тюргана. За селира на екрана нямах и програма. Страхът селото говореше със злото. Положената псия, украсен с меродия, и в царските палати, в някакви бараки, мигом се наложи, смъкна много кожи. Плъзна по устите, дюкяните и пещерите, в змийската отрова, в стадата около гьола, на някакви тераси, мушици и зарази, прицелен образ дълбоко в целта. И хукналите птички, овошки и тревички, в специален поздрав към цялата земя. А мутирала тераса, в сплетена украса, в сковани съчки около плата, една огромна скоба, да вметна, ако мога, очи от тия потънали в кълта, и сякаш на версия, зимната туршия, домашната ракия в софрата е била. Подобаващ начин за сближаване в нощта, където две-три строфи от някакви куплети летяха безмедежно в криле на любовта и долу по паважа притча ще разкажа как пропада шило в пазарска турба, приплъзнаха стрелките, заковаха ударите, пулс в пулш приклещени в снега, тяло като на метала, въздишки онемяло, милиметър в сантиметър от необятната душа. Отиваме на малко по-сериозни четива. Просто всичко това не са рози в раф на роман, предлози за брани и срам. Просто това не е всичко, с балона голям. Прехвърлям се сричко и съм там. Къде са пътеките, сричко? Това е море. Разрешено е сричко да се разнесе. Всичко. В крилата на птичка, в изтренат морал, мушичка, в полегнат Балкан. Сричко, описваш ли всичко? Рубрики, пътеки и храм, сръчичка, драсната клечка и плам, душичка, мила свещичка, целият свят и небе, звездичка в твои ръце, сърничка, мила добричка, на вятър дъщеря, геометричка в цилиндри дета, сричка, на добра ученичка, в стая с дебели стъкла, беше всичко, дето определя деня. Сричко, готова на всичко. Откъде тези писма, закрити в кавички и страшни облекла? Кажи ми, как може всичко и защо си сама? В скалната риза в долина. Кажи ми, моя паметна сричко, пътят в кола, вижда ли всичко, когато летя? Кажи ми, защо не са рози, а сянка на върче, чоролика и кони в стъпките на мои музе? Продължаваме пак в същия стил. 53. Какво ще даде за услугата думата? Има ли толкова скораж? Събрала ли сумата по придуман километраж? Турила ли е гумата, нещо високо стърчи? Набояла е шумата за гладни кози. Къде са нравите на ози спуснат ръка? Пасяха ли кравите по тревната сплав? Превърнали зимата това буйно море в скалъпен остров от лед студове. Обречени тримата с ракия в уста, жена с шамнията турила за през деня. Каква е алтернатива?
нативат, с долината и нивата, с онзи пейзаж. Гилотината се веси без страж. Каква е каминът? И къде е магият? Заспал в мираж. Ютията приглажда ръка. Къде е стихият? На пръстето камият. В очите стелаж. Изтеглен от сивата стълбена гараж. Къде е любимата? Защо съхне по приема? Няма ли готови гори? Отсичаме корена на вековни гори. Каква е причината? Защо осъдлах камила? Къде да търся следи? Се мелодията в изсъхнали треви. Какво прави красиво? На сянка по следите. Има ли още творби? Нагази в тинята, споменът ще се вцепи. И едно за край предлагам на страница 67. Вечерята с гръзките, влечумите и дръзките не вървеше добре. Шопара прилъгваше тлъстите, но знаеше много добре какво очакваше гостите и защо беше така, че никой не отвори парадна врата. Отделно от времето едно голо носле провираше времето през битие и идваха на масата непознати блюда, но малко имаха полза от това. Нарамих хвърчилото и го пуснах отпред, в лъскав пирует. Зачакаха в сянка, квачка в яка, закрякаха страшно до една. Тъмън да приключи и този ефект, тръгнах събутен с шепт дефект. Отворих кошара и оттам изпърча, заедно с буквара козел и овца. Тъмън се притъпи големият шум, цвръкна креслива птица в куршум и с погледът беше ми жално, но тя переста гарга напусна света. Тъмън се окроти с луковния стон, задочно участва в нов маратон, надолу шубрака, вълки, сърна душаха пътя за човешка следа. Притихнах в сенки от жив плет, замръзнах като буца лед, в горския лес запазен с чест. Забързани крачки се отдалечих надалеч, вече не чувах ни говор, ни реч. От горска ела падна звезда, сега тишината и всичко блести, разкриват се наземни чистоти, но в шейната пристигна и тя, в първите минути изумен, прививаща се пред мен, всичките си облекла на скорострелна змия. Покачих се на оседлания самар и потегних към родния край, но ревливия господар нямаше край. Увеща го с всякакви тръги, магарото така и не склони и се превива в страх в някакъв ръкав. Опожарих мишената изстрел, напръсках сенките с кръв и тръгнах пръв след мене лъв. Покачих се на скала, спасение с муха, опасах се тила с неясна миризма, изчаках мухите да се разнесат, на всичките страни да бръмкат и жужжат, да всяват смут. Придръпнах се с ръка, показа се пътека към дома. Чувам лай от куче с овчар, облизан от всичките страни. Кучешките лапи и уши притихваха от екстаз, че приятел ще му бъда аз. Така, сега искам да поканя и Милена, заповядай. Моя художник на номер 6. Благодаря. Нейните шедьоври. Тук нещо да кажеш. Кажете на всички, който ме познава, аз съм Милена. Художник съм. Специално с карикатури се занимавам. Беше една много приятна работа с Людмила. Нейните текстове са, както сами чухте, много богати от всяка една гледна точка, много предразполагащи към всякакви различни, дори музикални творби. Имаме песни, тук не позволява Да. на залата. Ако сега седна отново да нарисувам по същите текстове, Ще ги решил другия. нещо друго. Другояче, нали? Толкова са така широко обхватни и покриват нашата действителност, че просто чудесни са. Просто много сме доволни. Благодаря ти пак. Да. Много са чудесни. Пожелахме си за бъдеще, но дано Да, надявам се да продължаваме в същия дух. да Нашето продължаваме сътрудничество и да така. продължава за по-добри За още по-добри успехи. и така за бъдеще по-добри. Да, да. Еми дано.
да се почерпим и благодаря, че присъствахте на това импровизирано поредно представяне.